Днешното видео ще бъде посветено на една много сериозна за мен тема тази година. Как точно изгорих лицето си, какво направих след това, колко време отне цялостното възстановяване на кожата, защото признавам си, можех да снимам видеото май месец, можех и юни, чак сега, септември месец, усещам кожата си в състоянието, което беше преди тази случка. За да не започвам малко по-различно от в другите видеа, здравейте приятели, днес си говорим за грижа за кожата и както вече разбрахте, ще адресирам моето изгорено лице, което ви показах в един от влоговете. Много от вас ми писаха тогава, искаха да знаят кой е продукта, искаха да знаят какво точно е станало, но както и преди съм правила с други видеа, обвързани с кожата, изчаквам време, защото смятам, че първо трябва да съм заключила цикъла на лечение и го правя с, нали, отговорността, че не всеки един продукт за лицето действа така как както на други. Също така това е специфична тема. Все пак и голяма част от вас, които ме гледате, нямате типа кожа, който имам аз и конкретните проблеми. И освен това е обвързано с здравето ни, нали така? Аз през годините това, с което съм се сблъскала предимно е било, че ако съм малко по-изнервена и напрегната, ми е излизало акне, тъй като съм с по-мазна кожа. Винаги тенденцията в моя канал е била да споделям за продукти, които са по-насочени именно за този типаж кожи и може би сега ще е момента, в който тези от вас, които са с по-суха кожа, ще могат да научат нещо полезно и от мен и да си харесат продукти, които работят за този тип кожа, тъй като след основното възстановяване или когато лицето ми спря да бъде червено, даже съм си правила снимки почти всеки ден, ще ви покажа една малка компилация, но да, така се будех с такъв тип лице в този период. След като мина зачервяването, кожата ми беше изключително суха. И ви предлагам да започнем по същество. Първо, какво точно се случи? Може би аз съм постъпила, така да се каже, много наивно с този продукт, който използвах, но имайте предвид, че съставката витамин С съм я включвала и в други периоди от последните 2-3 години под различна форма от към серуми, кремове, маски за лице и не съм имала проблем с витамин С-то, но сега се случи така, че използвах продукт, който съдържа съставката и имах тази неприятна реакция. Не искам да ви споделям конкретност кой е продукта, защото пък познавам много жени, които са доволни от самия продукт. Само ви загатвам коя е съставката, тъй като е специфичен тип съставка. И другото, което мога да кажа е, че това, което мажех на лицето си, беше в много висок процент на витамин С. Толкова висок процент до момента аз не бях слагала на лицето си. И другата причина да не искам да разкрия кой е продукта, защото сега съм сигурна, че много голяма част от вас са недоволни, че не споделям името му, е, че с този бранд съм си партнирала през последните години, имаме отношения, които са обвързани чрез договор, а и освен това, в момента, в който аз им показах това, което се случва на лицето ми, те реагираха много така човешки и това, което направиха е да ме изпратят на дерматолог, но за това ще се говори малко по-късно. Просто имайте предвид, когато използвате активни съставки, което съм ви го казвала и във видеята, които пусках на тема първи признаци на старение и как да ги, нали така, отиграем във времето. Тогава си говорихме за ретинол, витамин С и други активни съставки и в тях много така наблегнах на частта, че е много важен процента, който слагате на лицето си, особено ако до момента то не се е докосвало до подобен тип съставки. Отвъд това съм почти сигурна, че самият продукт има и други компоненти, които не ми понасят на лицето и си взимам бележка, че това се случва. Нали, можело е малко по-отрано да се досетя, че не е моят продукт, защото тъй като аз започнах някъде средата на март, спомням си, че тъкмо се бях върнала от Холандия да тествам самият виновник за това лицето ми да се изгори. Просто исках да не пътувам, исках да се фокусирам изцяло на въвеждането на витамин С, понеже използвах ретинол преди това, постепенно, нали, да спра и ретинола и да видя как ще подейства сега на кожата ми тази нова рутина. Аз започнах да нанасям
витамин С на кожата си, като започнах, както винаги съм го правила, два пъти седмично додигане до към 3. Направи ми впечатление, че в един момент кожата ми беше станала доста суха и тогава преустанових всичко, което използвах. Просто се събудих една сутрин с супер суха кожа, толкова суха, че чак и устните ми бяха сухи. И ми беше много странно, но си казах, добре, значи трябва да преустановя по-специалната грижа в рутината ми, да се фокусирам само върху хидратация, да не правя повече експерименти. Тогава вечер си слагах от ето този продукт. Това може би ще е продукта, за който ще говоря най-много в видеото. Той е на CeraVe. Представлява нещо като по-добрият вазелин за вашето лице. Друг алтернативен продукт е Aquaphor на Eucerin, но тогава получих конкретният вазелин на CeraVe. Просто тези продукти, които споменавам и са близки до вазелин, имат парафин. Това ги прави с едно от този ранг за мен. Но тази съставка е такъв тип компонент, който застава на повърхността на кожата и седи за по-дълго време, за да може да я защити. Затова и се препоръчва, когато, например, имате много суха кожа, татуирали сте дадено място, просто се търси продукт, който да помогне на кожата да се възстанови отдолу и тя да бъде изолирана от околната среда. Та аз, нали, събуждайки с тази суха кожа, реших, че ще започна да нанасям това вазелинче на лицето. Някъде за 10 дни кожата ми се възстанови и аз просто пресених, че след още 5 ще започна пак моите експерименти с витамин С-то. Само че явно в този момент кожата ми се възстановила прясно от първият си момент, в който ми е показала, че продукта ни понася, защото след това си спомням, че една вечер се прибавя от фитнес, като под офиса, в който работех, имаше фитнес. Аз доста често зимата, тъй като нямаше къде толкова много да се ходи, след работа слизах долу за час и половина някъде и след това се прибирах от дома, вечерях, приготвях се за сън и така. Вечерна рутина общо взето. Нанесох вечерната си рутина, но просто бях толкова смазана от деня, че си легнах супер бързо. И това, което си спомням, в просъницата усещах кожата ми да ме сърби. Ето тук. Но в тази част усещах сърбеж и, нали, в просъницата да правих нещо подобно, да се почеша. Точно по този начин усещах лицето си, когато беше сухо. Т.е. леко да ме сърби. Стягаме кожата и леко ме сърби. И на сутринта, като се събудих, лицето ми изглеждаше по този начин, по който ви показах на снимката. Веднага се снимах, защото събуждайки се, усещах лицето си горящо буквално. Направо не можех да повярвам, че това се е случило. Беше ми толкова неприятно. Чудех се как ще отида в офиса дори. И връщайки се назад в този период, трябваше да си взема болничен, защото много трудно прикривах проблема. И другото, което е, все пак става въпрос за лицето. То ви е изразното средство. Мен ме болеше кожата, дори като се усмихвам. Просто дискомфортно ми беше. Представете си го така. Аз мога да го сравня с изгаряне от слънцето. Точно по този начин се чувстваше кожата ми и имам чувство, че преминах през тези етапи, както преди време ми беше изгоряло тялото, когато бях ходила на плажа в Барселона без да слагам слънцезащита. Тогава кожата се беше зачервила, беше ми некомфортно да нанасям, да слагам дрехи отгоре. Обели се два пъти и в периода, в който се белеше, имаше моменти, в които се образуваха едни мехури. Та започваме. Ден едно. Кожата е изгоряла, видимо е това. Аз обаче решавам, че ще преустановя отново всичко. Устните ми също се усещаха сухи и че ще си сложа грим и ще отида на работа, понеже беше по-студения период, така иначе използвах по-хидратиращ фондютен и то по-скоро CC крем на IT Cosmetics. Сложих си грима, отидох на работа. На работа си взех термална вода. Точно в този момент и следващите 2 дни беше периода, в който първо проучвах какво да си намажа на лицето. Бях готова да изсипя цялата си туалетка на лицето и наистина се чувствах в такава безизходица и такъв голям дискомфорт, че си мислех, че цял живот ще бъда с червено лице. Признавам ви, наистина, просто така се чувствах. Имах и разумна част в себе си, която съзнаваше, че явно проблема идва от козметиката, която съм сложила предишната вечер. Единственото по-нестандартно беше, че бях включила витамин С отвъд, нали, околочния продукт, който използвах, хидратиращия.
единствената промяна или разлика, но ми светна лампичката, че първото изсушаване на кожата ми и тази вече по-дълбока реакция имат връзка и че просто явно не се понасяме с въпросният витамин С. Да, започна сега, след това етапът на голямото търсене, какво да използвам, за да я възстановя. Както ви споделих, първоначално кожата беше просто червена. Следващите два дни беше не само червена, но и подута, подпухнала, просто все едно, даже толкова не ми е подпухвала кожата и когато съм яла нещо супер солено или пък предишната вечер съм пила малко повече, беше подута, та до такава степен, че клепачите ми се затваряха. Освен това, отвъд сухотата, сърбежа, червенината, устните ми бяха също супер сухи, бяха се покрили с кожички, така нали, такива сухи, и околоочният ми контур също. Ето тук, клепачите, отдолу беше станало като една малка екзема, до толкова много беше сухо и тук. Това ви го споделям в такъв детайл, защото сега наистина си давам сметка доколко голям орган е кожата ни и как дори да мажеш едно нещо в дадена зона тук на лицето, то може да се разпростре и на другите, т.е. казвам ви тук, аз не съм слагала нищо от продукта на устните, нито пък в околошният контур, той беше концентриран върху лицето и основната част, но ефектът от лошата реакция беше върху цялата кожа, просто много зле. Това, което направих аз следващите дни, беше на първо място да се здобия с хидратиращ измивен продукт, тъй като вече използвах вазелинчето вечер, просто върнах се отново към употребата му, реших да заложа отново на CeraVe като бранд, тъй като няма добавени аромати и в този период все пак търсех козметика, която е максимално деликатна за лицето ми. Купих си ето този хидратиращ гел и въобще не съжалявам, защото просто се усеща много по-добре, ако ти е суха кожата с конкретният гел, понеже самият той съдържа серамиди и когато се измие лицето е мекичко, приятно, няма опъващо усещане, няма скърсащо усещане. Мога да обясня действието като все едно сте се намазали с лекичък крем, така да го кажем, като добро помощно средство за следващите продукти, които ще нанесете, т.е. задържа се влагата в кожата доколкото може. Взех си този продукт, продължих да използвам хидратиращият крем, който си слагах, той беше с хиалуронова киселина и околоочният също. Използвах вечер задължително, си правех, когато си прибера от работа, нещо като маска, т.е. първо си слагам това, седя с самият вазелин и може да ви звучи супер странно, особено да го казва човек, който е с пори, по-мазна кожа, тогава кожата ми не беше мазна на първо място, и другото, което е в момента, в който нанесях продукта, тя просто кожата ми го изпиваше, направо го поглъщаше. Трябваха някъде около 2 часа на 100% да го абсорбира и все едно не бях нанесла толкова концентриран крем. Да, вечер това, което правех, беше да си нанасям редовната грижа, без някакви по-специални съставки, за тях въобще не мислех. След това отгоре щедро количество от вазелинчето, дори в околошният контур, просто наистина и устните, всичко покривах с CeraVe Ombre Repair Ointment. Много ми е трудно да го произнеса името на продукта. Ако се гримирах, слагах, разбира се, фондитени, които не нанасям. Тогава преустанових употребата на секунда само. Ето този матиращ CC крем, тъй като беше на много хубава цена и когато приключи CC крема ми на IT Cosmetics, стандартния вариант, тогава, когато дойде проблема, все още имах от CC крема на IT Cosmetics, нанасях го като грим продукт и нали, когато кожата ми беше зачервена, всичко като грим дразнеше, но просто аз тогава бях в период, в който участвах в един доста голям проект, трябваше да съм на линия в офиса и нямаше как да си позволя да не ходя. Опитвах се да правя баланс между дните, които съм там и в които ме няма, за да може в тези дни, когато не съм в офиса и съм си у дома, да правя средния ритуал. Събуждам се, измивам кожата, даже имаш един, в който само с вода я миех. Слагам си от вазелинчето и седя с него, докато не се попия изцяло от кожата. След това пак мажех от този вазелин и да, звучи ви много лудо, но това определено даваше нов живот на лицето ми. На следващия ден ставаше все по-добре и все по-добре. Сега аз не ви споделих кога беше момента, в който спрях да се събуждам с червена кожа. Трябваха и около 5 дни.
на моята кожа да спре да е червена и подпухнала. След това избиха едни ситни пъпчици, както когато ти е точно изгорена кожата и се появяват едни такива мехури, пълни с течност. Само че те бяха ситни пъпчици на лицето, които като ги пипнеш, се пукат, излиза течността, няма никакъв белек на лицето, не остава, не е гной, няма нещо, което допълнително друго да излиза, просто те се пукаха и в един момент се обели и просто когато се миех лицето, като кир падаше тази кожичка. След това имаше един момент, в който пак лекичко се забели, така че имаше две обелвания. Наистина едно към едно с опита ми от изгарянето на тялото, което имах преди няколко години в Барселона, чувствах се по същия начин, но на лицето е по-дискомфортно, защото имало едни, в които се будя и буквално се самосъжалявам, че първо изглеждам по този начин и се усещам така кожата. И даже не мога да си представя, ако целогодишно лицето ми е сухо, как би го преживяла. Не мога, просто не мога да го преживея. Исках да ми се върне обратно мазното лице, не се събуждам повече и да ме сърби, и да виждам и да наблюдавам същите действия както преди, да не се притеснявам какво ще сложа и добавя към рутината. Сега, освен закупването на този гел, всичко останало си го имах, нали, казах ви за базелина. След като приключих хидратиращия им продукт, започнах да нанасям Kiehl's. Все още съм с този крем. Друг продукт, който използвах като алтернативен и носех с мен в чантата за всеки случай, ако нещо се почувствам и ми е сухо, беше ето този на Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Той е нещо сходно като продукта на CeraVe, с разликата, че е парфюмиран. Затова и си беше за чантата, пък е и мини вариант, който имам и беше по-лесно преносим. За експресни ситуации, само искам да добавя, тъй като от години се боря с екзема, която се появява поетапно и е състояние, което аз поддържам. Такъв тип кремчета съм слагала и ми помагат, така че бях уверена, че до някаква степен това е добро решение за кожата ми в този момент. Разбира се, беше на моя глава. На моя глава добавих ето този гел и започнах да използвам Armani фондютена. Не нанасях матираща пудра, но се стараях, пак ви казвам, докато все още беше толкова прясно раздразнена кожата, т.е. червена, да не слагам грим. Защото към средата на деня, когато ми се поистриваше, вече се виждаше червенината и хората можеха да я видят и ме питаха какво ми има. Но рисковете на професията го налагаха, както казах, няколко дни да се гримирам в това състояние. И другия продукт, който си взех, само секунда за да го взема, защото явно съм пропуснала да си го наредя тук на масата, бе ето този фондютен на Rare. Взех си го пак на доста готино намаление в Sephora. Много хубаво се отразяваше на кожата. След като минаха тези основни 5 дни, нали, после се обели кожата, минахме този момент с ситните пъпчици. Лицето ми просто беше сухо, а устните се възстановиха някъде след 10 дни. Околошният контур и той така се възстанови, нямаше го, както ви казах, като екзема, беше станало тук, сухичка беше кожата и се беше така напукала. След като минаха първите 2 седмици, имах просто суха кожа. Така че продължих да си използвам хидратиращият гел. Аз все още имам количество от хидратиращият гел и вечер си измивам лицето именно с този хидратиращ продукт. За дегримьора продължих да залагам на това масло от Clean It Zero. Пропускам да ви кажа за слънцезащитата. Тогава си отворих една слънцезащита, която е хидратираща на Миша. Тя също много ми помогна. Страхотен продукт, не само за по-суха кожа, не само в ситуацията, която бях аз, но и след това много ми допадна, когато вече мазняването се възстанови на лицето ми. Та минаха двете седмици, лицето ми беше просто сухо, но основните поражения ги нямаше или този интензивен период на възстановяване поприключи. Тогава отидох и на дерматолог, тъй като, нали, бранда, за който ви споделих, реагира веднага, но часът, който можеха да ми предложат, беше именно след 2 седмици и съответно всяка седмица се чувахме, за да проследят състоянието на кожата ми. Когато отидох на този преглед, дерматологът ми каза, че лицето ми се възстановило на 100%. Аз бях тогава и без грим. Той можеше да види как изглежда кожата ми, съответно и да я прегледа по-отблизо. Помоли ме да изборя всичко, което съм използвала преди да се случи проблема. И също всичко, което използвам, нали, на този етап. И обърна ми внимание на това, че
моята грижа е доста голяма палитра от продукти и че даже е изненада за самият лекар, че кожата ми общо заето по-рано не е дала някакви признаци или не се е получила някаква такава реакция, предвид че аз тогава използвах и салицилова киселина, ретинол. Разбира се, всеки един продукт, аз му обясних кога го използвам, не е всичко наведнъж. Обясних концепцията на моята грижа, която си бях създала. И дори описвайки му количеството на продукти, които използвам, ми беше малко странно, защото последните години се концентрирам винаги върху няколко продукта. Правя такива големи грижи за кожата от едно време и осъзнах, че явно съм достигнала отново такъв период. Мога да кажа, че след този преглед се чувствах много добре, защото лекар потвърди доброто възстановяване на кожата ми. Следващите месеци, май и юни, аз все още изпитвах сухота в кожата си и разказвайки на мои приятелки за проблема, който съм преживяла, за това, че в момента ми е трудно да си представя да тествам грижа, която не съм тествала до момента, просто защото искам да си слагам на сигурните продукти, колкото и да ми е интересно и приятно да го правя, особено и за канала. Новите скинкер продукти са си малко табу в момента за мен и завършвах с кожата ми, все още не е същата, просто няма го това омазняване. Вечер като си лягам усещам леко сухота, нали, не в този интензитет, както когато проблемът беше по-пресен. Щом съм си купила дори втори фон ден, който е хидратиращ или за по-суха кожа, представете си в какво състояние е била. Някъде към края на лятото отново почувствах същата. Това е първото ми лято, в което мога да кажа, че освен че, нали, използвах продукти, които контролираха омазняването, но заради тази сухота, която беше останала и явно, че кожата се възстановяваше в по-дългосрочен план, нали, ако в началото съм е възстановила до 70%, то останалите 30% ги довъзстанових в следващите месеци. И да, това лято е първото, което съм имала нужда повече от хидратация, отколкото обратният тип продукти. Надявам се с моята история да съм помогнала на някои от вас да си вземат поука, да не използват прекалено много продукти. Това е съвет, който съм ви давала и преди и не знам защо самата аз не съм си го последвала тогава. Също да внимавате с активните съставки, какъв процент са. Сега ще ви изпиша процента на витамин С, който беше моят продукт, защото той е доста висок. Даже и когато бях на дерматолога, ме помоли да споделя, нали, продукта, аз споделих. Нали, последващата реакция беше: това е продукт с доста висока концентрация на витамин С и трябва да се внимава. Вероятно не понася на твоята кожа. И да следвате това, което действа добре на вашата кожа. Тоест, аз за момента преди този експеримент се радвах на страхотна кожа. Бях много доволна с това как изглежда, как се нанася грима върху лицето ми. Като ти е хубава кожата, дори и грима е удоволствие да го слагаш и да правиш така по-интересни цветове. Готино ти е. Дори този ритуал става по-приятен, когато кожата е в добро състояние. Не е ли така? По-добре е да нанесеш на хубава кожа грим, отколкото проблематична и да се опитваш да скриеш някакви недостатъци и да знаеш, че всъщност грима го носиш не просто за да експериментираш и да направиш нещо по-интересно с стила си, ами за да прикриеш проблем. Което не е лошо, просто казвам, че аз бях в етап, в който бях доволна с това, което правя и защо ми трябваше да правя експерименти, някой да ме пита тогава. И явно, че трябваше да платя тази цена с изгарянето, но пък сега мога да ви споделя за няколко невероятни продукта, които много ми помогна, като гелчето на CeraVe, този вазелин, малко се получава като много продукти на CeraVe, но аз ги приемам като бранд, който е малко по-медицински ориентиран, така се едно лекуващ. Виждам в лицето на CeraVe продукти, които могат да ми помогнат, когато имам конкретни проблеми. Тези два фондютена са наистина страхотни за по-суха кожа. Сега първата ми индикация, когато ми се възстанови лицето, беше именно когато се бях нанесла Armani Silk. Наскоро даже пак направих тази грешка, но този фондютен при мен не е толкова траен, ако не сложа матираща база, ако не го комбинирам с
Аз имам една конкретна комбинация, която го прави по-трайно за моето лице и винаги го слагам в моменти, когато примерно за 2-3 часа ще бъда някъде или ще снимам просто видео за кратък период, тъй като финиша ми харесва, лицето изглежда феноменално, но за моето лице не е толкова траен продукт, защото кожата след това изглежда все едно ние да нася никакъв грим, пада много бързо в частта на носа. Та и моята индикация, че вече кожата си ми е същата, бе когато използвах Армани наскоро и бях. Еми да, вече сме обратно в играта с влажната кожа и се радвам. Вече даже няма да се оплаквам, че лицето ми е мазно. Може би ако нямах този горчив опит, нямаше да знам какво е да имаш сухо лице. Но определено не е сред подпочитанията ми. Не знам дали е защото съм свикнала да имам мазна кожа. Просто този дискомфорт с сухотата и дръпването и сърбежа на моменти е много неприятен. Не знам дали е така с тези от вас, които сте с по-суха кожа. Ще се радвам да ми споделите мнение. Също и ако сте тествали някои от тези продукти, дали понасят на вашето лице. В това видео повече искам да се концентрирам над самата история, какво точно направих и се случи. Нямаше как да го снимам по-рано, иска ми се, тъй като някои деталите сега ми убягват. Получавате обаче една цялостна и така по систематизирана история. И спирам тук. Надявам се да не съм ви отекчила. И също така ще се радвам, ако е първото видео, на което попадате в моя канал, да се абонирате. Може да ми споделите в коментарите и вашите неприятни реакции от продукти, как сте успели да ги преборите. Също така може да ме последвате в Instagram и TikTok, където качвам малко по-разнообразно съдържание. И с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!